Кои са 7-те женски архетипа и как можем да достъпим до тях? Здравейте, аз съм Александра Шихада и съм женски коуч. 7-те женски архетипа са тема, която разглеждам много обстойно в работата си. Ще се радвам да споделя с вас малко повече за това, кои са те и как да работим с тях. Разбира се, това нещо може да се разгърне много повече. Тук само ще дам като резюме най-збитата информация. Кои са 7-те женски архетипа? В различните системи ги дават по различен начин. Тази, която аз съм приела, е за майката, любовницата, кралицата, момиченцето, дивата жена, мъдрата жена и отдадената или жрицата. Така, понеже това са архетипи, може да си ги представим като енергийни кълъпи, в които всяка една от нас може да влезе и да въплати енергия на архетипа, за да може да претвори своя живот. Някъде те се припокриват, така че не е добре съвсем ригидно да ги разделяме по този начин, но за целта да бъде по-лесно разбрано, сега ще поговоря малко за всеки един от тях. Първият е майката. Архетипът на майката се свързва с дълбоко подхранване и грижа. Това да умеем да се грижим добре за себе си. Това да умеем да сме си родители сами на себе си, да умеем да регулираме емоциите си, да умеем да се свързваме с нуждите на тялото, да разберем от какво имаме нужда в този момент да направим, да чувстваме глада си, жаждата си, да знаем как да ги задоволим по най-добрия здравословен начин с любов към себе си и с любов към тялото си. Майката е свързана с дълбоките ни нужди и именно за това е и най-подхранващия архетип. Тоест, ако имаме добре развита майка, ние ще усещаме нуждите си и ще можем да ги задоволяваме на време. Ако майката ни е слаба, наранена, в сянка, значи най-вероятно имаме така лоши навици, като например не се грижим добре за себе си, пропускаме хранене, не пием достатъчно вода, не спортуваме, не се грижим за тялото си по добър начин, нямаме изобщо никаква регулираност в живота си. Ядем каквото ни падне, изобщо отнасяме се с едно пренебрежение към тялото си и неговите нужди, даже най-вероятно дори не ги чуваме какви са нуждите. Така, вторият ни, и говоря за тяло, но всъщност има предвид и емоционално тяло, и по-финни тела, т.е. нужди, които са на всякакво ниво, но най-осезаемо се усещат на физическо ниво. Вторият архетип е архетипът на любовницата. Това е връзката с насладата, с удоволствието от живота. Това е възможността да се свържем в настоящия момент, да пребиваваме в пълнота през 5-те си сетива в настоящия момент. Любовницата е архетип, който се свързва с, да, както казах, насладата, удоволствието от живота. Това да можем да се отпуснем в настоящето и да попием максимално от него. Като тук се включва чувствеността ни, разбира се, потенциала ни за удоволствие в всякакъв спектър, включително сексуалното удоволствие, способността да се наслаждаваме на храната, да умеем да създаваме чувствена атмосфера, да сме свързани с афродитската страна на любовницата, именно с красотата, с това да се грижим за тялото си като за един храм на красотата, за кожата си, да използваме грим, да експериментираме с облекло, да се наслаждаваме на музиката, да изобщо да умеем да живеем в пълнота.
Следователно, ако имаме наранена любовница, слаба любовница или любовница в сянка, може да изпитваме трудност да изпитваме удоволствие, каквото и да е. Най-вероятно, т.е. при слаба любовница се наблюдават депресивни състояния, състояния, при които човек не прави неща, които просто защото му харесват, живее в режим на само трябва. А любовницата прави това, което иска. Тя е свързана с нашите желания, с сочната страна, с нектарната страна на живота. Така че също сянка на любовницата е това да отиваме в крайност, в обсесии, в зависимости, като бидейки така една наслаждаваща се същност, тя може да отиде в крайността и това сливане с реалността да отиде отвъд и да прескочим реалността и да навлезем изцяло във въображаемия свят, където всъщност врати за това са всякакви видове зависимости, които ни откъсват от реалността и ни потапят единствено в едно такова илюзорно състояние на блаженство, което след това ни се връща много скъпо. Именно за това е сянката на любовницата, хедонизма, когато вече стане като начин на живот. Третият архетип, това е кралицата, а именно нашето умение да се отстояваме, да знаем стандартите си, да ги защитаваме, да бъдем там за себе си, да сме свързани с аза, да сме наясно това как нашия аз се позиционира в обществото, да умеем да комуникираме границите си правилно, да умеем да казваме не, да умеем да следваме интереса си, да бъдем стратези в общуването, да бъдем на ниво достойни, да търсим най-доброто за себе си. И при една слаба кралица се наблюдава невъзможност за това да се отстоим, невъзможност да кажем не, да поставим граница, невъзможност да се заявим в света, ниско самочувствие. Четвъртия архетип, това е архетипа на момиченцето, това е връзката с доверието към живота и към света, това е играта, умението да се забавляваме, умението да търсим новото, да сме с любопитство към това, което ни предлага света, да умеем да експериментираме, изобщо винаги да подхождаме с една свежест към живота, едно любопитство, абсолютно по-детски. При едно също момичето ни позволява да сме с отворени сърца и да се свържем уязвимо с света, както и с най-близките, така и с интимните партньори. Тя е тази, която има потенциал да създаде дълбока връзка, именно заради това отворено сърце, с което ходи. Едно слабо момиченце всъщност говори за един много така скучен живот, много сериозен, много... Можем да усетим, че сме изгубили момиченцето, когато всичко се превърне в едни задължения, в една сериозност, в една сухота. И тогава има нужда от промяна и тогава всъщност момиченцето е това, което може да ни помогне за тази промяна да се осъществи, тъй като тя е винаги с едно любопитство към новото и това, което предстои. Петият архетип е архетипа на дивата жена, много любим мой архетип. Дивата жена е тази, която е свързана с циклите на живота и смъртта, с мъдростта на природата, с мъдростта на сезонността, изобщо с земята, с най-естествените процеси, които текат както навън, така и вътре в нас.
Дивата жена няма страх от тъмнината, тя е свързана с нея. Именно за това дивата жена ни помага да бъдем автентични в цялост. Не само в нашите сенки, светлини, но и в нашите сенки. Абсолютно свързани, обединени, цялостни. Дивата жена е тази, която застава зад нас, тази, която носи този първичен гняв, с който може да претвори всичко. Тя е изключителна в трансформациите, в големите, дълбоките трансформации, защото от корен може да изтръгне всичко и днес да затвори врата и да отвори нова с замах. Дивата жена е една буря, една хала, една космична жена, която живее във всяка една от нас. Тя е тази, която има силно мнение, което абсолютно не се съобразява нито с общество, нито с порядки. И е тясно свързана с истината, с нашата дълбока истина. Именно за това е важна връзката ни с нея, когато говорим за автентичност. При една слаба дива жена се наблюдава жена, която е много плаха, много в комплекса често на доброто момиченце, в тази, която е притеснена за това да изкаже нещо малко по-категорично, плаха за това да бъде видяна, плаха за това да бъде чута нейната истина. Всъщност това е дълбокия копнеж, да бъде чута, да бъде призната, да се себе изрази, защото във всяка една от нас живее един огромен свят, изключително цветен, и когато сме си забранили да го изразим по някакъв начин или ни е страх да го изразим по някакъв начин, било то през творчество, било то през думи, било то през каквото и да е било, всъщност трупаме много гняв и много се усещаме много потиснати. Шестия архетип е архетипът на мъдрата жена, на тази, която вижда отвъд, на тази, която вижда нишките между материята и духовното, на тази, която е свързана с невидимия свят, на тази, която ясно вижда, ясно чува, вижда нещата отвъд. Мъдрата жена, ако е слаба или наранена, тук говорим за много слаба интуиция, за невъзможност да чуем интуицията си, за объркване, хаос, неяснота в живота, когато имаме. Тогава имаме нужда да включим мъдрата жена, онази, която прозира отвъд, онази, която е в яснота и в много ясна подредба. Тоест, ако се усещаме в обратното, в хаос, в объркване, в незнание, кое е вярно, кое не е, на къде да поема, къде да не поема, кое е мое, кое е чуждо, какво искам, какво не искам, от какво имам нужда, кое е за мен, кое не е за мен. Ако сме в това състояние, имаме нужда да поработим с мъдрата жена и да се поставим в яснота. И последният архетип, това е архетипа на жрицата или на отдадената, както аз обичам да я наричам. Жрицата е онази, която се среща рядко, онази, за която имаме малко примери всъщност. Наистина много малки, говорим малко на световен мащаб, защото това е жена, която е тотално отдадена на духовна служба. И при нея всяка дума, всеки жест, всяко действие е молитва. Тя е прозряла смисъла на живота, не само теоретично, а на практика го живее в служба към другите, в служба към Бог, в служба към цялото.
И да, за нея не може да се каже много, защото е освободена от материалните обусловености. Това бяха 7-те женски архетипа накратко в резюме, като ако се интересувате повече, може да влезете в моята женска телеграм група, която е напълно безплатна. Пишете ми коментар отдолу, ще ви изпратя линк за нея. Там разглеждам периодично всеки един от архетипите от най-различни ъгли, защото темата е необятна и трудно може да се покрие в няколко минути. Оставям на среща за вашите въпроси и за това да ми дадете желанията си, какви видеа искате да направя следващи. Като темите, които ще разглеждам, са темите за женска и мъжка енергия и за любовни отношения и за женските архетипи. Пожелавам ви един прекрасен ден. Прегръщам ви. Може да ме намерите в Инстаграм на Александра с Хикс, _Шихаде.